Знаеш, че положението е много сериозно, когато косата ти започне да изглежда като метла за вещици след буря. И точно тогава се сещам за кокосовият супергерой. Днес правим най-лесната, най-бюджетната и най-полезна маска за коса само с кокосово масло. Да, точно така. Бурканчето, дето стои в шкафа до брашното ти от 2022 година. Ма знаеш ли какво може това чудо? Кокосовото масло хидратира косата, така че да изглежда като рекламен клип на шампуан. Помага при цъфтеж, не са пролетни цветя, а на онези досадни краища, които се раздвояват и разстрояват. Укрепва корените и помага срещу косопад. Да, може да спре драмата по четката сутрин. Придава страхотен блясък, така че да можеш да заслепиш бившия си, ако го видиш случайно. И не на последно място, уха е на рай, на плаж, без дори да се стъпвал на слънчев бряг. Просто леко затопляш кокосовото масло да стане течно, не като заледеното сърце през януари, след което го нанасяш както в корените, така и до върховете на своята коса. Правиш си кокче, като нинджа, слагаш хавлия и чакаш минимум 30 минути да се случи магията. Ако имаш и повече свободно време, да стоиш поне 2-3 часа, това ще направи косата ти още по-бляскава, мека и жива. А ако имаш русо в косата, то задължително тази маска трябва да се превърне в твоя ритуал минимум един път в седмицата или един път на 2 седмици, ако не ти е чак толкова суха косата, след което изплакваш и се чувстваш като нов човек. Или поне като коса от TikTok реклама. Пробвай го и ми сподели ефекта след първата употреба, а можеш да ми напишеш и в коментар къде точно се криеше твоето бурканче кокосово масло.